Облачните технологии присъстват в нашето ежедневие не от вчера. През последните няколко години обаче тяхната бизнес роля и значение нараснаха значително и категорично можем да кажем, че днес те доминират. Има най-различни статистики и цифри в подкрепа на това твърдение. Някои от тях са, че около 70% от компаниите вече ползват някаква форма на публичен или частен облак, или пък около една трета от бюджета на фирмите е предназначен за клауд. Software as a Service е една от трите големи категории на предлаганите облачни услуги. Благодарение на тази концепция ние можем да сме много по-ефективни не само от гледна точка на функционалност, но и като оптимизация на разходите. Има още един много важен аспект, който от причина да не преминаваме към клауда постепенно се превърна в точно обратното, а именно достатъчно силен аргумент да го направим. И това е темата за сигурността. Създавахме курса Microsoft Software as a Service and Security с идеята и убеждението, че това ще бъде не просто следващ тренда курс, а ще е наистина полезен за разбиране на функционалностите и технологиите, които стоят за тях. Ще започнем с базови неща, като създаване на собствен така наречен тенант в облака. Ще създадем акаунти, т.е. ще обърнем внимание на Identity Management. И ще се фокусираме върху двете основни функционалности. Подобряване на ефективността на екипната работа и сигурността. Сигурността както на потребителските акаунти, така и на данните на служителите. Ако вие сте начинаещи или имате някакъв опит с Windows системна администрация, в това число и посещавате курсовете на Софтуерния университет за системна администрация, то курсът Microsoft Software as a Service and Security е идеалният начин да надградите вашите познания. Очакваме!